Уважаеми слушатели, в студиото на медийна група Добруджа в този час гостува господин Борислав Борисов, експерт в регионалният съвет на КНСБ. Добър ден, добре сте дошъл, господин Борисов. Добър отново ден на вас и на слушателите на радио Добруджа. Много ми е приятно отново да съм с вас в студиото. В понеделник, 18 декември, КНСБ готви голям протест в столицата. Национален протест. Национален протест. Да, повод за този протест е второ четене на проекта за държавен бюджет. В неговата част работни заплати, социални придобивки и други. Колко души от Добрич ще се включат в него и малко повече подробности за провокацията. Организираме микробус служебен от Добрич, тъй като сме доста отдалечени географски от София. Малко ни е трудно да пътуваме по-отделно с коли. Преценихме, че е по-удачният вариант е да организираме микробус. Около 20 човека, наши симпатизанти, членове на синдиката, ще пътуват в понеделник, за да вземат активно участие в националния протест на КНСБ в София. Опитали сме се да бъдем представени максимално като ветрило от различни организации в сферата на здравеопазването, образованието. Имаме представители на общината от общински предприятия, имаме представители и на частния сектор. Така че около 10 сфери са представени и ще вземат активно участие в този национален протест. Очакваме в София да бъдем около 4-5 хиляди човека минимум от цялата страна. Идеята е да протестираме във връзка с недофинансирането на социалните дейности, социалния вектор в държавния бюджет. Очакваме второто четене да е понеделник, дори и да не е тогава. Ние ще протестираме пред Народното събрание и ще изразим нашето мнение по отношение на този факт, че въпреки че държавния бюджет тази година е увеличен с 1 милиард 400 милиона в сферата на социалните услуги като цяло, това не е достатъчно според нас. Тези 1 милиард 400 милиона са недостатъчни, защото половината от тях, 700 милиона, покриват разходите за минимална работна заплата от 1 януари, която знаете, че се увеличава с 20%, по номинал 153 лева и от тези 1 милиард 400 милиона половината покриват разходи от последното 6 месече на 2023 година текущата. Реално остават около 700 милиона, с които правителството се опитва да покрие социалния вектор, да увеличи доходите и работните заплати. За нас това е абсолютно недостатъчно, защото, както казах, води до недофинансиране на много области, като образование, здравеопазване, социална сфера, култура и прочие. И вие виждате, че тлее напрежение, което избива в много области. Тези средства ще достигнат за около 7-8% за увеличение на трудовите възнаграждения. Ние очакваме обаче за 2024 година и се надяваме да успеем средно хоризонтално увеличение на доходите около 12-15%. Това е годината, в която се надяваме изпреварващо, тъй като предвидената инфлация в държавния бюджет е около 5%, за първи път през 2024 година да успеем да изпревариме този тренд на инфлацията, за разлика от годините от 2019 до 2023, когато се опитвахме да догониме инфлацията натрупаната. Затова ще протестираме и се надяваме се на разбиране от страна на народните представители, министъра на финансите, разбира се. И в крайна сметка имайте в предвид, че частния пазар, работещите в частната сфера, работодателите по-скоро, увеличават периодично от порядъка на 15% работните заплати всяка година. Без да го оповестяват, без да вдигат излишна пара, докато обществения сектор с тези 7-8% на практика изостава и там се работи на парче. Това не е добре, защото в крайна сметка пазара не търпи такива диспропорции, трудовия пазар. Нормално е да има такава хоризонтална политика на доходите между 12-15%. Сега този протест ще бъде много голям. 2 часа ще прелее в шествие след това, в автошествие. Протестът започва в 10:30,
продължение на около 2 часа ще протестираме с трибуна, на която ще има говорители от синдикални лидери до синдикални членове, включително и депутати, които ще поканим да излязат от бюджетна социална комисия да изразят своето мнение по нашите конкретни искания. След тези 2 часа ще прерасне, както казахте, протеста в автошествие. В това автошествие очакваме около 1000 коли да блокират София. Ще създадем определено неудобство за столичани, но това е част от нашия механизъм да изразиме желанието си да постигнем по-големи доходи в областта на социалния вектор. Така, протестът е свързан с националният бюджет, предстои обаче приеми на местният общински бюджет. Какви ходове ще предприеме КНСБ в тази посока? Какво искате нещата да направите предварително? Нещата са свързани действително. След приемането на националния бюджет, проекта за държавен бюджет, очакваме, може би януари месец, да се упомести проекта за общински бюджет. Вземаме активно участие в обсъждането на бюджета, задължително през януари месец. Ние ще го отразиме в медиите, разбира се, и при вас. Ще се срещнем активно с кметски актив, новото кметско ръководство. Ще говорим и с представители на Общинския съвет, където се гласува този бюджет. Предизвикателствата пред Общинския бюджет са не по-малки от тези пред държавния бюджет на местно ниво, защото има също много недофинансирани дейности според нас, една от които е местните дейности, включваща в общинския сектор, общински предприятия, включваща всички, които поддържат инфраструктурата, нормалното съществуване на обществения ред. Задължително при тях трябва да се обърне внимание, че след като не се увеличават местните данъци и такси, увеличаваме минималната работна заплата с 20%, което е 153 лева, никак не е малко, ще се получи изравняване на доходите на всички в тези местни дейности. Повечето от хората там са на минимални работни заплати, а специалистите на практика ще се приравнят до тези, които са обикновени работници на минимална работна заплата. Така че от една страна трябва да се предвиди 20% увеличение в бюджета, което никак не е малко и е предизвикателство, смея да твърдя, за общината. И от друга страна трябва да се предвиди тази дистанция между специалистите в местните дейности, за да не се демотивират те и техния труд. По какъв начин ще стане дофинансирането на местната дейност, това е допълнителна тема, както казах, за разговор. При положение, че не се увеличават местни данъци и такси, може да се разчита на по-добра събираемост, може да се разчита на допълнителни приходи, източници като допълнителни услуги, продажба и така нататък. Вече това е ангажимент на общината. Ние ще разговаряме с тях. Нашето изискване ще бъде действително да се насочат средства за местните дейности, тъй като там таи напрежение и хората са демотивирани. Когато получават по-ниски възнаграждения, за съжаление така, пада и качеството на труда. От другата страна са държавно делегираните дейности в бюджета. Това са всички структури, свързани с образование, с здравеопазване, социални дейности, култура. Там знаете, че също има напрежение, но те, понеже при тях нещата се определят на национално ниво, надяваме се да се увеличат единните разходни стандарти за издръжка на един член, служител, следствие на което тук на местна почва през държавната субсидия на държавния бюджет в общинския бюджет да могат да се реализират по-големи възможности по отношение на доходите. Така че по този начин да се формира един балансиран по отношение на доходите бюджети. Ние се надяваме на около 15%, между 12 и 15%, както казах, национален и в общински мащаб увеличение на трудовите възнаграждения. Ще направим анализ, ще участваме активно в обсъждането на общинския бюджет синдиката. Имаме тези възможности и ще направим пресконференция, която ще ви поканим и вас, разбира се, както и други медии, на която ще оповестиме нашите искания,
относно приемането на бюджета в частта приходи. И някакси естествено приливат там от финанси, заплати, издръжка в следващия въпрос или следващата тема, която искам да засегнем. КНСБ периодично изследва за това каква е сумата, която необходима за издръжка на един член на семейство или едно тричленно семейство. Какви са промените и какво сочат цифрите от последното изследване? Всеки 3 месеца? Всяко 3 месеца, да. Респективно 6 месеца. Правиме такова изследване. Ние имаме наш вътрешен институт за социални и синдикални изследвания, който ни позволява съвсем обективно. Ние даваме информация 28 области, регионални съвети за движението на цените, за доходите. Към края на ноември цените до голяма, това, параметрите до голяма степен се покриват с трето тримесечие. Изследването показва, че за един работещ или служител самостоятелно са необходими 1427 лева нето, или това е чиста сума месечно, за да може той физически и духовно да оцелява. Говорим за област Добрич? Говорим за област Добрич. Това е средната цифра за страната, включително и за област Добрич. Това е необходимо. Средната работна заплата в Добрич, ако ме питате и се опитваме да направим някаква сравнителна характеристика, от порядъка на около 1518 лева. Ние сме на 18-то място от 28 области. 1518 лева са брутното възнаграждение средно на територията на област Добрич. Пак казахме нетния параметър, нетното изискване за нормално съществуване 1427 лева, което не е добра статистика, означава, че имаме много работа в това отношение. По отношение на семейство, ние измерваме семейство тричленно, преди измервахме четиричленно, но поради демографския срив, сега измерваме необходимостта от средства за двама родители с едно дете до 14 години. Там необходимата сума е 2568 лева нето, двама работещи, едно дете до 14 години, за да могат те да се възпроизвеждат физически и духовно, да могат да си купят някоя книга, да отидат респективно на театър, без да тънат в някое излишно ухолство. Това са съвсем необходими неща. Е, сега естествено, малката потребителна... Само секунда да кажа. За съжаление, извод, 70% от работниците и служителите, които са в трудово-правни отношения в България, това са цифром 2,2 милиона и 200 хиляди, не могат да достигнат тази сума. Минималната сума. Тъжно. 70%. Нали, това е сухи език на цифрите, за съжаление. Ние в синдиката обичаме да работим с конкретни цифри. Така че има много работа в това отношение. Малката потребителска кошница. И какво можем да си купим с тези суми, които току-що упоменахте? Да, действително едното измерване е като стойност, колко са необходими за издръжка на член, другото на семейство. Второто е количествено, колко са непотребителните потребителските способности през малката потребителска кошница, която е приета като единен количествен стандарт в цяла Европа. Тук се включват различни видове храни, като кашкавал, да не ги изборявам, сирни, основни присъщи хранителни продукти. Тази малка потребителска кошница се избира през минималната работна заплата за страната. При нас в момента тази малка потребителска кошница от 20 жизненоважни стоки може да се закупи 7 пъти с минималната работна заплата. Разбира се, увеличението от 1 януари на 933 ще увеличи малко тази възможност, но е прекалено недостатъчно, сравнявайки се с Испания, примерно там възможностите през минималната работна заплата са 25 пъти за купуване на тези продукти. В Германия, да не говорим, 34 пъти. Това е количествената характеристика и количеството сравнение на възможностите ни като потребление. Отново тъжно. Предполагам, хората се питат защо ли изобщо се сравняваме с останалите страни в Европейския съюз, но тъй като сме членка страна на този съюз, няма как да не го правим. Няма как да не го правим. На последно място сме в класациите. Това е абсолютен факт. И увеличението на минималната заплата, което е драстично 20%, защото което реагираха и работодателите,
е абсолютно наложително, защото така скъсяваме дистанцията между последните. Последните са Унгария и Румъния. Нали, разликата е много голяма. В Румъния са минималната работна заплата е 1300 лева, но там има особеност, която малко хора знаят. В Румъния, примерно, цялата осигурителна тежест, пенсионна и данъчна, се поема от работещи, от служители. Докато при нас, в България, имаме разпределение 40 на 60, 40% на работник, от тежестта се поема от работника и 60% от работодателя. Но въпреки всичко, пак, когато сравниме нещата, в Румъния изглеждат много по-добре, с около 20%. В Унгария също, дори в Македония, в момента трябва да ви кажа, че при нас ще стане 930 от 1 януари, а там е 946 минималната работна заплата в, в лева. В Югославия, която не е членка на Европейския съюз, е 1000 лева. Така че повишението на минималната работна заплата като акцент в исканията на, на синдикатите е трън в очите и на правителството, на работодателите, но ние изключително много държим на този параметър, тъй като първо сме на последно място и второ през него се измерват редица социални допълнителни плащания и помощи, така че той е много важен за, за работниците, за трудещите. Отива си 2023 година, господин Борисов. Каква беше тя за местната структура на КНСБ? Увеличи ли се броя на синдикалистите? Пада ли? Какъв е анализа ви? Вижте, годината беше трудна за всички като цяло. Надяваме се следващата година да е по-добра. Тази година можем да отчетем по отношение на синдикализацията, както ние се изразяваме в синдикатите. Факт е, че всяка организация се опитва, ако не се разширява, тя се свива и намалява, се опитва да се разширява. И при нас имаме план за синдикализация, опитваме се да синдикализираме много, да разширяваме периметъра. Имаме 4 нови синдикални организации. Едната е в частния сектор, другите 3 са в общинско предприятие. Ново имаме спортни имоти, което направихме синдикална организация. Фонд земеделие ни се довери, също направихме синдикална организация. В момента подготвяме нова синдикална организация в инспекцията по труда. Това е по отношение на синдикализацията и ние сме доволни в интерес на истината. Смятаме, че се разширяваме. На ниво Добрич грубите данни са около 200 организации синдикални на ниво област и от порядъка на около 6800 синдикални членове. До година предстои преброяване март месец, периодично за всички национално представени, те са две синдикални организации, КНСБ и Подкрепа. Тогава ще имаме по-точна информация. В периодъка между март и април нашите синдикални председатели ще получат указания и документи за преброяване, с което ние ще декларираме численост на национално ниво. Също ще ви оповестим за, за резултати. До година очакваме синдикална организация в две общини. Няма в момента да ги заявя предварително, тъй като нещата се подготвят. Така че очакваме и в тези две общини проявяват сериозен интерес. Такова сдружаване синдикално на хората. В крайна сметка те осъзнават, че индивидуалното договориране на заплати и на техния труд е едно, а колективното през синдиката им дава допълнителни възможности за увеличаване на условия на труд, на доходи, което не може да им го даде кодекса на труда само по себе си. И от друга страна те дърсите синдикална защита. В интерес на истината. Не бива да го изключваме. При нас имаме доверени адвокати, назначили сме юрисконсулт, който се занимава точно с тези трудово-правни отношения. Когато ние преценим, че те са нарушени, заставаме зад служителя, жалбоподателя, влизаме в съда с него и защитаваме правата до край, като това за него е безплатно, така че хората ни се все повече и повече ни се доверяват. Благодаря ви за този разговор. Весели празници и една успешна 2024 година. Дай Боже за всички.